Защо толкова хора се отказват от прочистването? Ако и вие сте от тях и се обвинявате за това, съм готова да ви споделя моя опит. Аз започнах само с 10 дена на сурова храна. Вие можете да го направите и с 5, като в събота и неделя хапнете малко кафяв ориз или сладък картоф с зеленчуци. Така сами ще усетите разликата, а тя е от земята до небето. Не се обвинявайте, че не се е получило от първия път. Ако започна да ви разказвам за моите преживявания с детокса в началото, няма да ми стигне и цяла година да напиша книга. Нататък, започвам всяка сутрин и така чак до вечеря, консумирайки всякакви плодове, прясно изцедени сокове, фрешове или смутита. Ям през 3 часа или винаги когато съм гладна. Ден с ден еднакъв няма. И който не е наясно с разликата от прости и сложни захари, да не си хаби думите за коментари. Следващото. Правя правилно комбиниране на храните. Ям или само протеини с огромна салата, или само въглехидрати с много зеленчуци и салата. И никога не ям плод за десерт. Това ще ви създаде големи проблеми с стомаха и здравето. Още нещо важно. Не се сравнявам с другите. Може да сме създадени от едно и също клетка, лимфа и кръв, но се раждаме с различни гени, интоксикация и отрови в организма си. При всеки човек времето за самолечение и изцеление ще е различно, но винаги крайната цел ще е една – крепко здраве, жизненост и щастие. И накрая, бъдете благодарни. Благодарете дори за един ден на хранене с сурова храна. И така с малки стъпки към голяма цел. Не бързайте, освен ако нямате сериозен проблем. Наслаждавайте се на процеса и вярвайте. Вярвайте, че природата ни е дала всичко необходимо, за да сме здрави, красиви и дълголетни. Грижете се за себе си, желая ви щастие с плодовете на живота.